Любов, любов, любов и благодарност. Какво да кажа? Благодаря ви, приятели, че сме заедно. Повече от това не знам какво би могло да се изрази, как да се изрази тая съпричастност, защото вярвам, че много от вас са тук не защото имат нужда от лечение, нали? Повода, разбира се, е това. Знаете ли, на края на миналата година татко, Бог, ми каза, всеки месец трябва да провеждаш някъде божествено лечение, където те покани, нали? Чужбина, България, започнахме с Кипър през декември. И след това едно момиченце, което е тук, Кремена се казва, ме помоли за помощ за сина й. И слава Богу, лечението протече при него и сега тя ми казва, че всичко е наред, се е излекувало детето. И каза, Силвинка, няма ли да дойдеш в Бургас? Бургас е много любимо наше място. Тук имаме и много приятели. И така всъщност това беше повода за днешната среща, която първоначално не беше планирана точно като беседа. Не беше сигурно дали Георги ще участва. И затова залата е малко по-малко, ще ми извините за това нещо. Надявам се, въпреки че има хора, които са прави, да си заслужава. В това съм убедена, разбира се. Може би да кажа няколко неща за божествено лечение, защото все пак това е повода да сме заедно. И разбира се, и духовното общуване и информацията, която ще бъде дадена. Но тази не бих нарекла енергия. Това божествено присъствие, което е винаги при нашите събития и тази подкрепа от Божествения свят е и лечебна. Аз не използвам думата лекувам, използвам думата помагам в по-голяма степен. Защото всъщност лекува Бог, но Той лекува не само тялото, лекува и съзнанията на хората. И това е един процес. Това всъщност е едно ускорено духовно развитие на човека, при който е започнал този процес. За което ще говоря след малко, за тези стъпки на духовното развитие, през които ние преминаваме, всички ние, при които вече е започнало божественото лечение. Лечението, понеже много хора ме питат за индивидуална работа, след като сте тук, лечението ще започне днес с вас, с хората, които не е вече започнало. И при голяма част от хората, с които вече веднъж светлата сила им е помогнала и ги е взела на отчет, както казва Георги, не е нужно, нали, отново да идват за индивидуална среща. Така че усетете се как сте днес, наблюдавайте се през следващите дни, може би и месеци. Ако нещо се влоши и то се влоши трайно и не минава 2-3 дни, тогава може би трябва да се работи допълнително. И е хубаво да се свържете с мен, нали? Но за всички останали, разбира се, това лечение, духовния път изобщо, нали? Аз го наричам лечение, но това е всъщност духовния път, през който минава душата, израствайки от подсъзнание към всемирно съзнание. За това ще говоря аз след малко. За този път на израстване. Това е свързано и с трудности. Нали? Като казваме божествено лечение, това не е пасивен процес, както е в болниците. Отиваш, дават ти хапче и ти нищо не правиш и хапчето те лекува. Дали те лекува е под въпрос, нали? Дали е така. Тук човек участва със стремежа си да е по-добър, да прилага добродетелите. Хората, които не го правят, имат трудности. Тоест, хората, които аз наричам това забележка. Тоест, Бог започва лечението му, помага му до някъде, обаче, да кажем, той си е убеден, че това, което той прави е правилното или че не може да се откаже от него и си продължава с това нещо. И тогава лечението му спира и дори възможно е да има влошаване. Тоест, една по-сериозна забележка от небето или самарчета. Ще започнем с молитва за здраве. Ще кажем за вас и за децата, вашите деца. Аз ще казвам на фразички, а вие повтаряте. Всъщност това е същността и на божественото лечение. Да се обърнеш към светлата сила за помощ и тази връзка да е непреривна, ежедневна.
Хайде заедно. Господи Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, молим Те, дари нас и децата ни, с Твоя съвършен мир, хармония и благодат, с Твоята животворяща, лечебна сила и мощ, за да излекуваме напълно душите и телата си, за да изпълняваме по-съвършено Твоята воля и да живеем винаги според Твоята велика любов, Твоята всевечна мъдрост, Твоята ослепителна истина, Твоята пречиста справедливост и Твоята изумителна доброта. Благодарим Ти от цялата си душа, ум, сърце и воля. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти. Слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Господи, моля Те за всички хора в тази зала и за техните деца, и за техните неродени деца. Благослови ги, освети ги. Възстанови съвършеното им здраве във всичките му проявления и нека силата, която си вложил в душата им, в духа им, да се прояви за тяхно и всеобщо най-висше благо да бъде воля Ти, Тя. Амен. Харум, харум, харум. Приятели, да благодарим на Всевишния, че ни е събрал заедно. Благодаря на всеки един от вас, че е дошъл тук, за да почете великата светла сила над нас, като за кратко се наричаме Бог. Това е вселенския разум. И благодаря на себе си, че не мислех да идвам, ама не ще, трябва да си изпълнява Божията воля. Никой вече не ме пита. Така, само ми нарежда. Силвина ми даде думата, а Господ ми е дал слово. Думата е нещо, което е с ума на човека, това е логическия ум. Д, обаче да е долу. Дъто затова е побито на две колчета в земята, а някога дъто се е писало ръкописно, половината е било под земята. Тоест, българина трябва тук да напъва много на български. Няма това, това не е западното Д. А е нашето. Следователно трябва усилие, но за това усилие пък ставаме по-умни. И заради това, който стои прав, е винаги в съзнание, защото знаете, че би било добре съзнанието по-работи като си прав, отколкото като си седнал. Това е самата истина. Затова и колегата Хемингуей си е писал прав книгите. Един рафт е имал във всяка една стая, където се сети, имаме тетапка, влиза в тази стая, нещо му хрумни и почва да пише. Единствено, което е хвърлял бележки, това е в едно заведение в Хавана, където му е било любимото
и то се казва на, мисля, че на испански. Лабодегита дел медио, което означава половин стотинка. В половинката на стотинката се казва заведението. Там има една хубава маса, на Хемингуей се казва, и да си пиеш на нея кафето е 3-4 пъти по-скъпо, отколкото на съседните маси. Ако на съседните маси да каже 1 лев, тук е 5. Само за това същото кафе, ама на масата седиш на място на Хемингуей. Така, продължаваме на какво е словото. Думата е хубаво нещо. На логичния земен ум те учи да живееш в материята. Словото е велико нещо, но другото е разумността. Затова се казва ум и разум. Вече разумността те качва нагоре в ангелските светове и иерархии. Словото означава. Словото е светлина, свобода, сила и слава. С. Лото е винаги любов, а любовта винаги се дължа всичко. С-Л-О. Ото е общност, колектив. Затова е и последата на българската азбука. Аз не веднъж съм го казал. Някъде се повтаря много, но това е по-добре. Повторението е майка на знание. И така, с В-то какво е? В-то е творчество, съзидателност винаги. В-то, както се пише на български, е прекрасно, всички го знаете, е бременно с творчество отгоре, В, и бременно с творчество отдолу. Тоест, и в духа, и в материята работи съзидателно. Слово Бог. Ау. И накрая е пак О, за да се завърши целият процес, който дава хармонията. Словото, като го напишете в кръг, излиза идеално. Така. Помислих сега с онзи ден, преди да се консултирам с Всевишния, какво ще говоря? Там чудно ми беше. Обаче рага ми заспива. Ама давам вече в подсъзнанието задача. Със събуждането ми идва следната мисъл. Ами, аз нали казвам доброто, Господи, той вика доброто, синко. Благодаря ти, тате. Той вика всичко е раде. Всичко върви по моя съвършен план. Толкова сутви. Ако има нещо, сега си викам, ми дойде ми идеята. Каква е? Основното нещо, което е, за което ще имам цяла беседа, сега това е въвеждане само тук, това ще бъде на 1 март в София и там ще разисквам нещата по-подробно. Но искам да ви кажа нещо, което е от основното. Минава ми мисълта, значи той я казва отгоре и казва, ще говориш за мира. Само мир, нищо друго. Казвате само мир, ама за мир. От различни ъгли може да говориш за мир. Това е нещо, което е огромно. Обаче започвам да мисля най-напред с земния си акъл, после с ангелския си акъл и накрая с божествения акъл. Всеки един човек ги има. Само, че най-много мисли с земния си. А докато се научи да мисли с ангелски и с божествения, на мене ми трябваха 11 години ме учиха в Академията за космически науки и сега почвам да мисля обратно. Най-напред отгоре надолу, което си е нормално. И реките текат отгоре надолу. От планините. Там е вода. В планините. И оттам се спуска. И дойдох до извода, че наистина без мир нищо друго не може да съществува. Нито здраве, нито живот, нито приятелство, нито любов. Защото тази войственост, тази агресия, това насилие, то или те смачква, значи я ранявате, или те убива. Първото нещо е, всеки си мисли, че зависи от други фактори нещата. Не е вярно. Понеже ние сме направени точно по образ и подобие Божие, както пише в свещените книги, а това е абсолютно така. Вселенския разум, който е най-висшия, нашия татко, Твореца, на всичко видимо и невидимо, то е всичко. Не може, няма отделен образ. Образът идва чак при Христовото съзнание. Човешки образ. Дори и нашия, значи това е всемирното съзнание, е най-високо. Това е татко абсолютно. Татко не отеца е божественото съзнание.
който също няма такава индивидуалност. Всичко е то. Значи, абсолюта стои в покой и равновесие и не действа. Но е създал Божественото съзнание, което върши абсолютно всичко, ама чрез кого? Чрез Христовото съзнание. И вече Христос се явява и на земята като човешки син в човешко тяло, и ние всичките вече най-напред трябва да стигнем до Христовото съзнание. А от Христовото съзнание, когато стигнем, вече може да опрем в Божественото съзнание. Но за всичко това трябва време и затова се казва, човек тръгва отдолу, най-напред всички хора трябва да минем през дявол, да станем дявол. Без да станеш дявол и заради това народната поговорка сиромах човек жив дявол е направо вярно. Така. Но след това човек и да забогатее продължава да си остава дявол. А трябва вече да започва да става ангел и от ангела да стане божество. Като най-напред от дявола трябва да се очовечи. Всичко започва отначало с примирението. Примирява се с нещата. Ако не иска доброволно да се примири с нещата, знаете как ще го примирят доброзорно. Но когато усети това, той трябва да се смири. Тоест, казвал съм неведнъж, примирата завеждат на сила, а се смиряваш, като ти виждаш къде е мира и отиваш при него и казваш, Господи мир, и той е Господ. Ами искам да се хвана за твоята ръка и да вървиме заедно. Той вика, добре дошъл синко, айде, заставай тук и тръгвай с мен. Докато иначе те лови, връзвате за себе си с шамани и с ритници, това е примирие. Тръгваме с мира. Без мир не може да има нищо. Затова, още в древни времена, когато се отива в един дом, благословията е било. Да, мир на този дом. Мир вам. Мир всем. Мир на всички. Това е най-кратката и най-ясната благословия, която съдържа другите работи. Да, може да кажеш живи, здрави, благословени в този дом. Може да кажеш, както аз като с влизането казвам, Господи, благослови и освети. Благославя и освещава всичко. Това е основа. Това са прости неща, но без тях не може. И първото нещо, какво става, когато няма човек вътрешен мир, който да си изработи. Това е номер едно. Мирът значи се разделя на какъв? Индивидуален и колективен. Или субективен и обективен мир. Значи, субективният мир е нашето мирно състояние на душата и на духа. Нямаме ли мир в себе си, не може никога ние да се докоснем до другия мир. В никакъв случай. Защо? Защото това нехармонично отношение между душата, ума, тялото, сърцето и духа винаги излиза в противоречие и оттам идват абсолютно всички болести, незгоди, некомфортности и страдания на всеки един от нас и като цяло на човечеството. Първото нещо, човек трябва да се научи на мир. След това, мира какво носи? Най-напред носи здраве. След това носи богатство и накрая носи щастие. Да. Все едно, че Божията благословие е непрекъснато с теб. Това е мира. Мира е изключително нещо. И понеже ми дойде тая мисъл, започнах да мисля и сега гласно разсъждавам пред вас. Това е. Пак казвам, противоречията, които са, когато не ти се успокоила душата, сега ще дам един прост пример. Ето го моля. Чудесно е, тихо е, мирно е. Някой път е точно като езеро. Прекрасно, много го обичам. Обаче, ако има непрекъснато вълни, и те са големи, ако непрекъснато е бурно, а това показва у нас е същото, сега е значи може да кажем тихо, спокойно, мирно море. Когато не е мирно, размирно, значи буйно, с вълни, нито лодките могат да плуват, нито за нещо друго. Корабите даже не могат да плуват. Защото ако е бурно непрекъснато, това е същото и у нас.
И когато е непрекъснато буйно, то за нищо не може да ни служи на човек. Същото и когато нашия организъм, значи нашата душа и дух, те винаги са спокойни, защото са божествени. Но нашите амбиции, страсти ги мътят. Значи това са ветровете, които духат ето и разбутват морето, земята си и така нататък. Това са големите и вълни. Значи, тези противоречия у нас, които са негодование, всички пороци може да се каже и всички негативи, които са от човека, разбутват неговия вътрешен мир. А той трябва да има съвършен мир у себе си, спокойно да приема всичко. Затова са тия принципите. Принципа на приемането и принципа на съгласяването. Защото нещо, което не можеш да го промениш, го приеми точно такова и кажи: Господи, това аз не мога да го променя, то е за Тебе. Значи, но винаги трябва да се обръщам към светлата сила. Скоро имах пак преди 4-5 дни една инструкция отгоре. Казвам вие сте първите, където я научавате. И пак се събуждам една сутрин, казваме си с Господа, тия неща се видно. И ставам аз и викам: до тук, сега ще кажа любов и благодарност, признателно си слава Тебе, Господи, и така нататък. Казвам Шалахат Маца, също една мантра такава, която е слава на боговете, слава на бащите на боговете, слава на бащата на бащите на боговете. На ватнанство. И древни такива, 3 минути максимум. Няма 30 минути да ми е молитва. И отгоре приемам следната информация. Синко, ще започнеш да им говориш, че казва, за да могат все повече и повече да се очовечават хората, защото вика човеци с човешко съзнание много са малко. И аз не съм. Аз съм 95%. Ама обикновено хората вика са над 55, 60, 75%, както съм говорил в една беседа. От 75 трябва да се качват нагоре. И 75 не е малко, ама не е над 90. Защото когато си на земята, трябва да имаш поне това чувство и този навик за самосъхранение. А това остана остатък от животинския свят. Но с него се приемеш. И казват, ще им казваш да се осланят, да се уповават повече на мене, на Господа. И да споменават името ми, не на празно, но да го споменават, значи просто да се подсещат за мене. Тогава аз имам грижата и нещата, както си се убедил. Аз съм се убедил 1000 на 100, 100 000 на 100, 1 милион. Стават леко, бързо, защото Господ върви напред, както съм казал, като сливори, и ти вървиш по пътя. Нищо не е преспитано тук, не се мъчиш, не се изпотяваш. Всичко ти е, ама наредено от А до Я. Ако искам да паркирам където искам, само си помислям. И викам, Господи, отивам на центъра на град, на еди кой си, на което си място на паркинга. Няма начин да няма место. Просто няма начин. Един излиза и не освобождава место. Имам един приятел от София, който вика, Георги, с тебе само да си помислиме, как, вика, стават нещата, нито веднъж не сме чакали, вика, или да отидем и да търсим и да обикалям. Еми викам, защото давам намерение. И казвам, Господи, отиваме до еди къде си. Защото аз непрекъснато се осланям, аз съм у него и той е в мен, аз това го знам. Но ние трябва да му дадем възможност той да работи чрез нас. Защото ние не му даваме възможност. Ние сме непрекъснато едно бурно море. Как лодката може да влезе и кораба може да влезе в бурното море? Защото нямаме този вътрешен мир и хармония. Значи, първо нещо, приемане на нещата и второ, умът и сърцето да са в синхрон. Защото сърцето е водещо на земята, т.е. сърцето там излизат хубавите мисли, хубавите неща. А логичният ум е много егоистичен, за земния говоря. Не за небесния, не за разума, за ума. На него му е присъщо този велик егоизъм и това его, който трябва да бъде овладяно и контролирано. Иначе не можеш да бъдеш човек в никакъв случай. Ще бъдеш човек 33%. Или 66%. Ама не можеш да бъдеш 99%. Значи, единственото нещо, което е, първото нещо е смирение и тогава ще видите как човек като почне да успокоява себе си все повече и повече
и да се смирява и да приема нещата как се получава. Сега на Антонов ден, така, има в същия блок там един Антон, който ме кани, ама от няколко месеца се познаваме, ама той слуши. И вика, как бе, дава ли да дадеш една книжка от твоите? Викаме, Антон, ще ти дам. Що ми искаш една книга, ще я прочетеш. Обещай ми, че ще я прочетеш. Друго нищо не искам от теб. Той вика, чупка ръцете, вика, ще я прочета. Добре. Иначе свесен мъж, такъв сериозен, малко бобрит такъв, аз го виждам, какъв е, напорист, нали? И точно на Антон да вика, бе, трябва да закарам дъщеря ми тук на... Има парти някакво, 17-18 годишна. И вика, ще дойда, а ти, ела, вика, тук и остани при жената и ме чакай. И ще дойде един негов приятел там и... Кой беше? Баща му или тъста, не знам. Двама тима му вика, аз не чакам много гости. Слизам долу, съжалявам, почваме да си говорим и той идва след 10-15 минути и викам, знаеш какво ми се случи? Ти, понеже непрекъснато говориш, че човек трябва да бъде тих, кротък, внимателен, той е бъбри. И побой. Със сила. Няма това, но аз съм го видял, като се развика на един на паркинга, ще изскочи да го бие. Защото оня паркира точно пред блока и той вика, ама оня вика, няма тук нищо. Тук няма да паркира, става и заминава. И така. И казва, тръгвам с колата и по една алея, която е тясна, не може да се разминат две преводи след това, тук са блоковете. И при всеки блок има парк. Зад мен вика, кара наблизо един, вика със светлите, и аз карам, вика, по алеята. Завивам, вика, назад, съм без мигач. И спирам на паркинга. И он спира колата, вика, направо ще продължава и 10 метра така, както съм отбил, и идва от колата и вика, бе, ти шофьор ли си? Ненормалник такъв. Кой ти даде книжка? И аз го виждам, че той човек иска да се зажде, иска да се сбиеме, ами и на мене ми е кеф. И аз искам да се сбия и той. Защото аз бях същия на млади години и ме е менак. Той ме отива, и аз като му отдаде, викам, кеф. После те поболи, ама направил си удоволствието, бе. Това е самата истина, която ви казвам. И викам, и само, а дъщеря ми вика, слезе от колата, вика, тата не дей, тата не, защото знае, че сега ще стане вътре. И изведнъж вика, мина, вълната на гнева трябва да облеш. И той ми вика, Жоло, и си мисля, абе викам, Жоло, какво ще направи, защото ми говори напоследък. Нека изведнъж ми дойде. Ми вика, той казал само с мир, с благо, с кротко за съотнасяне с хората, добронамерено, доброжелателно. Я да опитам. И он както идва и продължава да вика. Абе, ти що не даваш мигаш, бе, погледни се. И аз му викам, извинявай много, прощавай, аз съм виновния, не дадох мигаш. Ама с един мек и кротък глас. Но викам, сега мина нова година, хайде да си пожелаем хубава, щастлива нова година, живи и здрави да сме през тази година, всичко. Той вика, както реши на 2 метра спя от мене, като препариран. Ама точно спя и стои ига. А беше нахъска не само да вика, а и да се сбие. Понеже аз същото спя. И аз му викам, още веднъж, извинявай, много. Наистина, аз съм причината, тя ще да дам мигач, ама понеже ясно свивам тук на паркинга, бавно караме, ти си продължаваш по алеята на и мислех, че така. Той сега така на минута, ама като неадекватен, напълно, без да каже дума. Гледа така, отиде, качи се на колата, ама качва се точно така, като че ли, а беше на човек на 35-40 години, ама отиде, като че ли е на 150. Седна от колата, вика така и тръгна. Това е абсолютен факт. И прибира се, той вика, разбрах, Жоло, че това, което казваш, то работи. Сега го проверих, следователно почвам да ти чета всичките книжки. Ама викам, ти трябва да ми слушаш и беседи. Това е примера с мира. Разбрахте ли? Винаги с мир. Значи в Стария Завет пише така, който съм го чел и много пъти, ама вече съм го отхвърлил, само Новия Завет, още го попреглеждам. По-добре, сух хляб с мир, отколкото печено агне с кавга. Защото винаги накрая, щом има печено агне, ясно, че има алкохол. Най-малкото вино. И то много. Едно време се е пило с мехове. А когато има вино и печено, и месото дава агресия, и алкохола дава агресия. Няма накрая да не стане едно така
Морабе, викат. Значи Морабе, война на турски. Мисля, че е така. Който знае турски по-добре от мене, обаче някаква битка. Няма начин да не става. Затова трябва да бъдем най-напред, като направим този вътрешен мир и синхрон у себе си, ние започваме да го излъчваме и навън и първото нещо, ние ще се почувстваме по-добре и нещата ще започнат да се уреждат. Тоест, нашето море ще отихне и по него може да плават нашето щастие, нашата радост, нашите блага, нашата връзка с Всевишните сили. Иначе не даваме на Господа възможност. Нашето море е бурно. Как той да се добере до нас? По никакъв начин не може да мине през това бурно море. И да ни говори, нито го чуваме, нито го виждаме, нито го разбираме. А без него, пак казвам, осланяйте се винаги на него, имайте му пълно доверие и пълна вяра, защото той се грижи за всеки един от нас и прави и най-добро. Но най-доброто някой път е много негативно за нас и много болезнено, което съм го изпитал на собствения си гръб, абсолютно. Пак е най-добро. Да, всичко е най-добро. Ако можеш и имаш тая смелост, тая, така да се каже, инатите менущина и неподчинение като мене, да. Ама това е било старото аз. Новото аз е съвсем. Значи старото аз бъби. Живота ще си дам, ама ината няма да си го дам. Така ли? Я да видим. Дали няма да си го дадеш. И в крайна сметка, рано или късно, свеждаш глава и първо се примиряваш, после се смиряваш и после започваш да имаш този вътрешен мир, който те води към хармонията и към благоденствието. Всичко зависи в крайна сметка от нас. Живота ни е даден, но от нас зависи дали как ще го изживеем. Ето това е. Пак цитираме от древните мъдреци. Лао Цзъ. Лао Цзъ го казва така, много ясно и много точно. Мога да ти покажа пътя. Но как ще стигнеш, не знам. Значи, дали ще пълзиш, дали ще си с гъб ще вървиш, дали с лице ще вървиш. Твоя воля. Но когато вече не си невежа, а вежа, оттам си и ведите, ведомен си по въпроса, значи знаеш по въпроса, тогава ти правиш така, че пътя да ти е лек. Още нещо казва Всевишния и казва следното. Синко, няма да избираш широки, уж удобни пътища, ама те се обикалят много. Тесен, прав път и стръмен. Когато виждам, че има смелостта да тръгваш по него, аз те бутам, аз ти давам сила, никога няма да ти се остави. Но гледаш ти широк един път и викаш така, без да знаеш, че с големите завои дълго, уж хубаво се върви по него, ама е много дълъг и с много перипети и мъки. На пътеката полицаите не стоят. Стоят ангели, останат. Ами иначе има много полицаи, и спящи и истински. Това е по магистрата. Уж магистралата е хубава, ама на магистрата може да заспиш. От еднообразие. Пътеката тясна, стръмна, но това е Божия път. Но е абсолютно права. Значи това е правият път. И така. Но първото условие, пак казвам, повтарям го, е мирът, който ние трябва да си създадем. Едно спокойствие, един синхрон, един мир, една хармония, едно равновесие. А не за най-дребното да подскачаме, да се нервираме, да влагаме емоция, да негодуваме и да си мислим, че ние сме прави. Напротив, всички останали са прави, а ние може да не сме съвсем прави. И тогава нещата започват да се уреждат и тогава започват чудесата, които съм се убедил. И то не веднъж. Ами, Силви, сега ти продължаваш точно по същество. Аз казах каквото имам да казвам. Това е ново и от нов ъгъл на зрение трябва да се погледне. Тоест, всички неща са у нас. И добродетелите, и пороците, и тъмното, и светлото, и пътя. Това време вече напълно дойде. Да ставаме човеци и после ангели. Така.
Благодаря ви наистина от дух, душа, ум, сърце и воля. Слава на Всемогъщия, че ни е събрал тук. И нещо, което снощи ми каза. Преди 100 години или преди 1000, който се е молил, молитвата е силно нещо било. Но когато е дошъл учителя на земята, молитвата става 10 пъти по-мощна. Който се моли, той затова е казал така. Непрестанно се молете за всичко благодете. Молитва и благодарност. Благодарността е толкова важна, че нямам думи. Ами изключително важна. Значи човек трябва да бъде признателен и благодарен за всичко. Благ, да. Ето вижте, на български е прекрасно. Благодарност. Това е благословението, което. Значи ти се дава. Да си доволен от всичко. Оня си превери палеца, ето, синената си седи. И то си го затиснах на собствената врата на собствения автомобил, е така, без да знам защо. Болката е нетърпима, нали? И не можах да го избърта от вратата, за да го извадя. Сега ще седи с месеци да ме подсеща. И аз викам, Господи, после ще се обясняваме. Нали сега? Сува, боля ме няколко седмици, нали? Продължава, ама леко вече се оправя. Но си ме напомня. Палецът е божествен от пръстите на ръката. И то на дясната ръка. Значи нещо съм сбъркал в божествения свят. Някакъв принцип съм нарешил. И нарушил съм. Да. И когато сбърнах лентата, разбрах точно принципа на справедливост. Ау. И аз грешна. Обаче веднага ме подсеща. Пожитвам до нещо, обаче да бъда винаги и с всички справедлив. Тоест, човек трябва да бъде безупречен. Това е. И тогава поведението си всяка минута трябва да се внимава. Светиите внимават всяка секунда, всяка минута. Поне човек всеки ден трябва да внимава. През деня какво и как е направил, дали е най-напред отношенията му с човешките същества. Това е човешкото част. След това с животинското. Нищо да не допринесеш мъка, стес, значи да не убиеш животно същество и така нататък. След това с растителното царство и накрая с минералното царство. Към всичко трябва да се отнасяме с любов. И тогава има ефект. Прибираме се от Севентелилски езера, бяхме на езерото на чистотата, откъдето извира Искър. Сигурно знаете, че следващата дестинация, така, която е нас, следващата опция, е след върховете, които 2000-ниците ги посещаваме. И миналата година няколко посетихме, и по-милата, и още по-милата. Сега са изворите на реките. И Силби ме пита, кой извор? И тя ми казва. Викам, почват изворите, и тя ми казва. Те казват, Искър, откъдето извира, там трябва. Прави Искър се вика, белия и след това черни и се вливат и да остава река Искър. Защо Искър? Защото на искреността. Искреност значи справедливост. Значи истина. И оттам почваме от истина. Аз се чудех, аз мислех иначе други реки бях ги набелязал. Камчия, не знам, реката на светлината и живота. И ред други реки, които са големите реки. Тунджа, Янта и така нататък, Арда. И тази жена, както тръгва с мен, ми сподели след. Качваме се вече нагоре така и се спускаме към другите езера, от езерото на чистотата и тя казва, Георги, знаеш, какво ми се случи това лято? Много интересно беше и разбрах как работи молитвата. И как вика не само молитвата, и нашето отношение към нещата, прави нещата. Това го казвам сигурно 1 милион пъти вече съм го казал на земя. И казва, на морето съм едни големи вълни, ама седа вика така на плиткото и те ме блъскат. И вика, обикновено като ми ударят, може и да падна. И по едно време се сетих и казвам, моренце, ти си такова хубаво. Водата е толкова чиста, спокойна, мирна, прекрасно нещо, което е дал Господ на земята. Благословение е водата. И само след една минута, вълните идват всичките, около мене минава вълната и ме гали. Изобщо няма същата сила. А наоколо с... Много се силите. Ето това прави нашето отношение. Просто казах за водата няколко мили думи
Това е и за огъня. Скоро бях до един голям огън, така, който щеше да ме опърля. Поне вижди ти косата така. И само казах, прекрасен си огън. Ти си огън, че ти си най-доброто нещо, което е като слънчица. Веднага намаляха пламъци там в момента. И успях да ми. Да, нашето отношение е номер едно, защото ние сме най-разумните същества в Вселената. Щом си в човешка област и трябва наистина да бъдем точни и безупречни. Спират ме вече, стига толкова. Усетих, че достатъчно. Заповядай се, Линки, защото нямам повече от време. Ти ми даде 20 минути, аз ми говоря 40. Благодаря, Георги. Наистина. И аз благодаря. Няма да ти преча повече. Не знам колко от вас прочетоха за посланието, което имах за началото на годината. За това, че това е годината на андрогинните двойки. За това, че тая година духът взима превес над материята. Какво значи това духът взима превес над материята? Този превес е вече на 98%. И понеже темата е материалност и духовност, започвам с това, за да знаете какви са процесите, които се случват в духовния свят. Наистина точно около Нова година започна една изключително мощна работа на светлата сила на Земята. И в течение на около месец, горе-долу края на декември, може би допреди 10 дни от януари, много мощни духове от всемирно съзнание работеха. И тъмните сили, така наречените паднали ангели, които за мен всъщност са тъмните сили, всички други, които ние наричаме тъмни сили, те са служители Божии. Но наистина има и духове, които, така да се каже, са излезнали от строя и работят деструктивно на земята, наистина по позволение Божие, нали? За да могат човеците да си минат през съответните опитности. Но това, което се случи, че Йоан ги описва в Откровение, Сатана, единия, който той описва като звяра, и още двама, които са Луцифер и Ариман, и още един, който е Антихриста, бяха хванати и са вече в духовните светове за превъзпитание, така да се каже. Не знам кога ще се върнат отново на Земята, защото това също е в плана и очаквам, че когато това се случи, всъщност на хората, които са останали извън процеса на активна работа на светлата сила с хората, които са на Земята, което аз наричам божествено лечение. Това е един изключително мащабен процес, който се провежда, не само с хора, повярвайте ми, със същества от цялата Вселена се случва това нещо. Просто цялата Вселена минава в момента на един съвсем нов етап от развитието си. Когато те бъдат върнати, това ще бъде началото на страшния съд. Но тогава те вече ще работят за светлата сила. Тоест всичко, което ще се случва, ще бъде вече изцяло под ръководството на светлата сила. Така че това е едно така много прекрасно събитие. Аз бях просто в възторг, нали, когато това се случваше и така си казвах чао, нали, чао, приятели, така, нали. И доста олекна. Това беше един доста труден, една доста трудна фаза, след което доста олекнаха нещата. Това, което предстои още около месец и половина, е работа вече с хора с материално съзнание, с които все още не е работено. До тук светлата сила работи с същества от ангелски иерархии, от божествени иерархии, с същества от нова раса. Много от хората не правят разлика какво е нова раса, какво е светъл дух. Въплатен на земята. Обяснявала съм, обаче още веднъж искам да го кажа, защото ще говоря за това.
Съществата от нова раса, това са деца от 6-та раса. Човешки души, които са от 6-та раса, или както ги дава и Штайнер. Такива души, всъщност това развитие ще продължи до 12-та раса. Преди аз си мислих, че ще завърши с 7-ма, 8-ма, нали? Но не е така. Значи, но разбира се, вече развитието на тези души няма да бъде на Земята. Най-вероятно на някоя звезда и така нататък. Има си духове в Вселената, които отговарят за транспортирането на душите. Те работят чрез ускоряване на времето. Не чрез телепортация, просто една душа с един такъв дух, който е транспортьор, отива на едно място, където вече да продължи развитието. И както масово човешките души, чието съзнание вече остава в материята, в материалното, ще бъдат изпратени на Земя номер 2, където да продължи развитието им. Нали? Нищо лошо, просто една нова фаза в развитието на тези души и една нова фаза в развитието на Земята, съответно, и душите, които продължават на нея. Шеста раса са човешки души, които са минали през всички други раси. Били са на Земята, учили са, увеличавали са духовните си потенциали, минали са пред пречиствания, изпитания и така нататък. И когато сега се появяват, те не идват, нали, те всички казват звездно дете или не знам. Има и такива души, които идват от звезди, но те са нещо по-различно. Нали? Те са малко по-висока степен от децата от новата раса. Децата от новата раса имат отключени почти всички потенциали, но в зародиш. Тоест при тях те първа нещата ще се развиват през следващите още еони, които, нали, предстои еволюцията. Докато светлите духове, особено духовете от божествените иерархии, това са служители Божии, които са минали през подобна еволюция преди много еони и са тук на Земята най-вече за да служат, да помагат на човешките души, които тепърва се развиват. Защото при много семейства дойдат, казвам им, ти си светъл дух, въплътен, да кажем, на архангел, децата са нова раса. И те казват, ма казвам, ти си да помагаш на това дете. Нали? То не е по-висше от теб. Ти си, нали? И те ни учат, разбира се. Защото обикновено светлите духове имат повечко прераждания. Те не са отскоро на Земята. Те са от доста отдавна. Учителя казва, нали, има, които ще продължат делото ми, светли духове, които ще бъдат отключени. Точно в момента върви това отключване, този процес. И понеже те още не са отключени, не са разгърнали потенциала си. При хората, при които вече процесът завърши, това са духовете от ангелските иерархии и децата от новата раса, при които завърши пречистването преди около месец, де факто с освобождаването на всички нишки, които ги свързват с изброените преди малко тъмни духове, процесът може да се каже, че завърши и техният потенциал се разгърна. И аз го виждам. И когато прочета във Фейсбук съобщение или споделяне от човек, който говори за необикновени изяви на духа в себе си, и проверя, най-често това е дух от ангелски иерархии или дете от новата раса, при които вече потенциалите са се отключили. Докато при духовете от божествено съзнание, които са тук и голяма част хората в залата са от тях, процесът продължава. Така. Преди около 10 години, когато започна работата ни с Георги, все още нямахме къде да нощуваме. И по това време имахме една каравана, която беше в село Баня, на едно място, което беше под наем, тази каравана. И след лекцията, която беше в Бургас, отидохме там, за да нощуваме. И тогава се разрази най-невероятната буря, която някога съм преживявала. Това беше наистина съвсем в началото на пътя ни с Георги, заедно, при което караваната и всички неща около нея рухнаха. Тръгвайки към Варна за беседата там, тръгваме с колата ми и на един завой колата се подхлъзна и се удари в една канавка. Отвори се ербека
И беше доста сериозен стрес за мен, това преживяване. Съответно и връщането беше нещо подобно, връщайки се от Варна след лекцията там. И си спомням как просто идва един такъв момент в живота на човека, който той губи устои. И това разказвам го, за да, нали, да насоча мисълта ви натам, че в един момент природата прави така, че да те научи да разбереш, че материята е нещо много временно, много преходно, че не можеш да разчиташ на това. Значи, какво стана? Жилището, където живеем, нали, пострада. Колата пострада, остана във Варна. Ние сме пеша. Вали пороен дъжд. Тръгваме на стоп. И спирани на стоп един автобус на спирката във Ваня, ние нямаме и дрехи подходящи. Просто времето много рязко се влуши. И сме с едни такива, как се казва, тия плътнища, нали, за да не ни вали дъждът, сме тръгнали. И спира един автобус, в който имаше една жена, която беше чужденка, беше наела за Сарафово, от Варна за Сарафово, цял автобус, за да я превози, най-вероятно не е намерила нищо друго. И след като стигнахме в Бургас, чухме вече новините, че пътя Варна-Бургас е затворен. Беше нещо, наистина природно бедствие, което така в умалени размери на мене най-вероятно за моето обучение беше дадено, за да разбера, защото до този момент аз все още бях човек, който, нали, материята, всичко, така една стабилност имах и смятах, че това е много важно. Постоянно ми се разваляше кола и така нататък. И Георги постоянно казваше, радвай се, че те бият в материята, че шамарчетата са там, не са по здравето, не са така. Всичко това искам да го разказвам, защото светът се променя. И ако тогава този умален урок беше към мене, с катаклизмите, които се очакват, този урок ще бъде за цялото човечество. То вече започна. Твърде необичайни неща се случват на Земята постоянно. Има приятели, които следят катаклизмите, всеки ден ми пращат. Няма ден без такива събития на Земята. И това наистина е за добро в крайна сметка, да превъзпита хората. Да научи материалното съзнание, че не материята е спасението, а в духа. Или учителя го изобразява много прекрасно с външния кръг на пентаграма, за който говорих мисля, може би във Варна. За сабята, което е материалното съзнание, това, което всъщност е стремежа към материални блага, към власт, към пари. И съответно чашата, която идва след това. Тоест, изкуплението. Много хора имат погрешна представа за това какво е духовността. Нали? Мога да дам много примери за такива погрешни схващания. Не ми се иска да акцентирам все пак на негативното. Виждала съм и хора, които се крият в духовността. Те буквално абдикират от живота си, абдикират от близките си, от грижите си, от всичко, което им е дадено, за да са някъде в духовното, което се превръща в една илюзия. Преди време аз така ходих на семинари за личностно развитие, ама бях се пристрастила, семинар след семинар. И в един момент ми мина много силна мисъл, че животът е истински учител. Че животът е великото училище на живота, както казва учителя. Че там са истинските уроци. В отношенията ни с живите същества са истинските уроци. И ние не трябва да бягаме от тях. Защото ние по този начин си бягаме от развитието, собственото си развитие. А и си бягаме от служенето, защото много от нас не сме тук само за да се развиваме, но най-вече за да служим. На времето, когато търсихме къде да направим нашия център, аз си представях, че ще някъде в планината, на непристъпно място, където няма да идват хора. Бог ни изпрати на място, което е изключително достъпно. На 5 минути от магистрала Тракия, де-факто. Така че, наистина, да могат много хора да се докосват до духа. Духовността е едно пробуждане за вътрешната реалност и възстановяване на връзката с Божественото, която хората с течение на много прераждания са прекъснали вследствие на греховете си. Които
грехове аз ги разглеждам винаги като опитност. Какъвто и човек да дойде, дали ще е убиец, дали какъв, това не е нещо, което ме впечатлява. Напротив, казвам си, това е една силна душа. За да мине през тия тежки неща, значи тя има сила и Бог е дал тежък товар да носи. Въпросът е не какво носим от миналото, а какво правим сега, за да променим нещата. И точно този път към духовността всъщност ни дава това. Така. Спомням си началото при мене, беше една еуфория. Си казвах, трябва на всяка цена на всички да разкажа, всички да ги прихвана, всички близки задължително веднага трябва да станат вегетарианци, да им разкажа какви неща съм открила. И едно такова розово приповдигнато на състояние, което после разбрах, че не е точно така. Не може на сила да заведеш никой да пие вода. Намира си практика учител-група. Много хора също засядат с това. Намират си една група и смятат, че това е нещото, всичко друго, което съществува, не е добре, е извън пътя, е по-нише от това, което те са открили и че те са най-духовните. Нали, това е духовният егоизъм. Така. Здравата духовност е себепознание и връзка с Бога, приложено в делника. И в това не да отричаме негативите си, а да ги опознаем, да възстановим връзката си с Бога, да се помолим за прошка за тия неща, които откриваме в себе си, за помощ, ако може Той да ни помогне, а Той винаги помага. Аз съм казвала и на други места за материалното и духовното. Нашата задача е да удохотворим материята, не да се отречем от нея. Нашата задача е да пресъздадем, да пресътворим, а не да избягаме от отговорностите си. Обаче, все повече забелязваме една тенденция, това, че много неща вече трябва да се освобождаваме. Тоест, към минимализъм. Много неща, които вече не ти вършат работа, включително и като материя, трябва да се стремим да се освобождаваме от тях. Когато човек вече влезне в пътя на служенето, Светлата сила прави така, че го освобождава от много от ангажиментите, които имал преди. Да кажем, преди аз сама съм се занимавала с готвене, чистене, съграждането на центъра и много други физически дейности, докато когато започнеш да служиш, на практика аз сега работя само единствено с лечителство и срещи с хора. Бог изпрати други хора, които да помагат за другите неща. Тоест, наистина те освобождават от ред земни неща. Но това е когато те въведат в това ниво, където служиш, където истински помагаш, където си се отдал на работата за хората. Да се освободим от рутината. И механизирането. Механизирането е причина много от хората, което е дело на духа, наречен Ариман, който казах вече не е на земята, но съответно и егрегора му беше доста така променен. Егрегорите, значи едно са тези духове, друго са техните егрегори, които са създадени. С техните егрегори Светлата сила също работи. Но това механизиране е причина за много хората да имат проблеми с костите, т.е. ръкотохолизма, механизирането. Докато интересно материализма, който проявяват хората, е причина за проблеми с червата обикновени. Хемороиди, най-често страда дебелото черво. Едни от най-тежките случаи на хора, които са от материално съзнание, работил съм с такъв човек, наистина с много тежко състояние на дебело черво, рак и така нататък. Това е един бивш фабрикант в зората на, индустриализацията. Е бил фабрикант, експлоатирал е хора, тормозил ги, всичко това е проява на материализъм. И днес страда дебело черво. Христос казва, аз съм пътят, истината и животът. И който победи, той ще се облече в бели дрехи. Какво значи това да се облечем в бели дрехи? Да станем господари на себе си, на мислите си, на чувствата си, на постъпките си.
Между другото, вече сме на ниво Христово съзнание. За това след малко ще говоря. Но на това ниво това вече е доста по-лесно. Сигурно доста от вас ще го потвърдят. Поне аз за себе си, нали, абсолютно мога да кажа. Само наблюдавам бурите около себе си. Хора, които се тръскат, неща, които се случват около мен. Наблюдавам абсолютно безпристрастно и излъчвайки любов към този процес, нали, който наблюдавам. Това е типично за Христовото съзнание. И тая любов всъщност омекотява нещата. Тоест, това е нещото и е много интересно. Та, който победи, ще се облече в бели дрехи, да станем господари. Още един цитат. Трябва да станем като децата, за да влезнем в Царството Небесно. Тук се визира за мене точно детската невинност и чистота. И чистотата, метода за пречистване, молитвата. Няма по-универсален духовен метод, духовна практика. Много хора ни питат, добре, да вие сте някаква духовна, какво сте, нали? Истината е, че ние, аз не знам дори как да се наречем. Георги казва, ние сме семейството на светлината. Няма организация, няма някаква постоянна група, няма ученици, които постоянно са залепени за нас. Има една пълна свобода. Който иска идва, който не иска не идва. Много хора изчезват, после пак се появяват и така нататък. За молитвата. Най-универсалната практика, може би това е единствената практика, която всички ние практикуваме. Нали? Истинската духовност не е в практиките и ритуалите, повярвайте ми. Това, че нали, цял ден правиш асани или нали, правиш нещо, или си отишъл в някакъв ашрам и там за известно време дал, умиротворил си се, постигнал си някакъв вътрешен мир, хармония за момента. Въпросът е какво правиш след това, когато се върнеш в реалността. Защото за много хора в духовния път се наблюдава точно това. Нали? Когато са заедно и изпълняват определен ритуал, всичко е мир и хармония. Въпреки че много често и там дори не е така. Нали? Наблюдавала съм хора как се карат, като са на паневритмия. Просто изумително. И след това се връщаме в ежедневието и пак сме си ние. С нашите стари дрехи, изпокъсани, бием се, караме се, агресия и така нататък. Така че духовността не е в ритуалите, не е в практиките, но пак казвам, най-силната, най-универсална практика няма по-силна. Това е молитвата. Всъщност на нея се основава целият този процес. За да се случват процеси на земята, задължително трябва да има аватари, които се молят. И затова сме всички ние тук. Помагаме и в ежедневието на много от хората, около нас. Но основната ни работа е молитвата. Моята основна работа е молитвата. Мога да ви кажа, че почти по цял ден съм в молитва. И с хората, които идват, и за да вървят процесите, просто... Иначе, светлата сила има си принцип за ненамеса, не се ли е помолил никой, просто нещата си стоят и нищо не се случва, нали? С хората. Трябва някой да се моли. Учителя казва, човек трябва да пречисти желанията си, да види кои са животински, човешки, божествени. И всякога да задържа тези, които са човешки и божествени. И казва, верен, истинен, чист и благ всякога бъди. Михаил Иванов, за смисъла на духовността и живота. Знайте, че единствено вашите вътрешни достижения истински ви принадлежат, защото единствено те имат корени във вас. И когато отпътувате за другата страна, в своята душа, в своето сърце и в своя дух, ще имате скъпоценни камъни, качества и добродетели, които да вземете със себе си. И името ви ще бъде записано в книгата на вечния живот. Това е истинското богатство. Бидейки богати, ставате свободни и живеете в мир и пълнота. Нали? Обратното на това, което е за повечето хора. Да натрупаме, да направим кръщи, неща. Да, нека да ги имаме, нека да са красиви, нека да са... но да не е това фокуса. Това е просто помощното средство на Земята, нали? Материята, която ни помага да живеем в крайна сметка тук. Но, нали? Когато това е самоцел и единствена цел, нещата вече се обръщат и пирамидата се обръща надолу с главата, с върха. Така, сега искам да ви обърна внимание. Георги има една притча за 10-ти етаж, сигурно повечето я знаете, скоро бяхме я публикували пак. И казва, че един човек
постоянно се тръскал и молил за помощ. И накрая Бог му казал: ами, синко, аз живея на 100-ти етаж. Няма как да слезна до твоето ниво. Ще трябва ти да си скачиш до 10-ти етаж. И тръгнал човека, падал, ставал. И в крайна сметка стигнал до 10-ти етаж, откъдето Бог го поел с асансьора нагоре. Всъщност има 3 такива 10-ти етажи. Тоест има 3 пъти, в които човека в духовното си развитие трябва да положи усилия, съществени усилия бих казала, за да може да се издигне съзнанието му, да се разшири, както казват. Съзнанието, повечето знаете, нали? Съзнание, самосъзнание, което е пътя от животинското съзнание към човешкото самосъзнание, и подсъзнание, свръхсъзнание. Обаче над свръхсъзнанието е Христовото съзнание. Над Христовото съзнание е Божественото съзнание и над Божественото е всемирното съзнание. Това е пътя на пълното и цялостно развитие на човешката душа, така да кажем. До всемирно съзнание. В всемирно съзнание пребивават елохимите. Само и единствено. Тоест това е един много дълъг път. Много дълъг път. Милиарди години. Тук искам да разкажа нещо, което може и да ви е попадало, може и да не. Това всъщност, както учителя дава, развитието на човешкото съзнание от подсъзнание към свръхсъзнание. Христово божествено и всемирно съзнание. Първа степен учителя нарича, това е обръщането към Бога. И това е процес, който не зависи от човека. Значи, примерът тук е, Георги го е давал с черупковото съзнание. Казва, има едно пиленце в едно яйчице. Пиленцето трябва да даде знак, че иска да излезе от черупката. Тогава идва квачката, пробива яйцето и пиленцето излиза. Нещо такова е с тази първа стъпка на духовното развитие на човека, когато всъщност Бог го призовава. Или цитата, който учителя дава: никой не може да дойде при мен, ако Отец не ме призове. Така. Втората степен учителя нарича покаяние. Това е когато човек започна да мисли и да си каже, може би от мен зависи, може би всичко това, което се случва, не ми е виновен филанкишията, както ви казва Георги, а е нещо, което аз съм си посял в предните животи. Сега много хора не вярват в предните животи, това вече си е наистина също проблем. Равносметка. Това е нещо, което прави човека. Значи това е първият 10-ти етаж, който човека да мине през покаянието. Третата степен се нарича спасение. Човек вече има осезателна подкрепа от светлата сила. Като казвам осезателна, тя наистина е осезателна. Подобрява се здравето му, почва да вижда различни нещица, които се случват около него. Скоро някой пишеше за пукането в къщите. Трябва да ви кажа, че нашата къща в началото, докато свикна с това присъствие, когато дойде много силен дух, особено от всемирно съзнание, то си е направо сътресение в къщата. Хем знам, че е светъл дух, но въпреки това човекът не е свикнал, малко тъй, не е много комфортно в началото. Когато дойде човек, с който работя, всъщност по силата на това пукане, което е обикновено в тавана на... Те са от дъски таваните при нас, разбирам този човек каква е иерархия, защото колкото по-висока е иерархия един човек, толкова неговият духовен водач е от по-висока иерархия. И по силата на това така се ориентирам. Значи явна подкрепа. И казва учителя, тук се прави правилна връзка между астрално-умствено тяло и тук човек има условия да хармонизира мисли и чувства. Следваща фаза е обновление, тя зависи от човека, значи това е втория 10-ти етаж, който човек трябва да положи усилия, за да под влияние на тази негова мисъл вече пробудена, да се възроди, обнови. И след това казва учителя, следващата най-важна фаза, тя е наистина един много важен преход, защото тя се отесва на свръхсъзнанието. Той го нарича новораждане.
На това ниво са всички същества от нова раса, за което говорих, и ангелските иерархии. Те на това ниво, те са все още ученици. Не, че не помагат по някакъв начин, всички те са прекрасни души, но все още нямат тази сила да служат истински, да се отдадат, нали, на службата. Какво се случва тук? Големи страдания и изпитания, казва учителя, ликвидиране на кармата, нали, изплащане на старите дългове и връзка между умствено и причинно тяло, която се създава. Всъщност целият този процес, който върви, той е свързан с пречистване на кармата на хората и с хармонизиране на телата им. С разширяването на чакрите, на каналите на етерното тяло, чакри, меридиани се отварят. Множество процеси са. Наистина са множество. Това, което казах, наскоро бях писала за небесния елексир, той беше предните 3 дни. Нали? Имаше 3 нулеви дни. Това е вливане на дух вече в тези отворени структури енергийни на човека. Нали? Чакри, меридиани, всичко това се изпълва с дух. И зависи вече кой дух е. Колкото може да понесе човека. Ако това е Твореца, ти ставаш абсолютен чудотворец. На секунди всичко се случва около теб, нали? Както е, нали, при Христос. Просто абсолютното чудотворство, когато самият Творец, всемирното съзнание, изпълни съществото ти, цялото ти същество със себе си. Ти ставаш негова абсолютна, как да кажа, като проекция. Така. Следващото ниво е Христовото съзнание, което учителя на 6-та степен нарича посвещение. Тук наистина си има посвещения и много от вас са минали през посвещения. Между другото, те посвещения те започват от по-рано, но това по-голямото посвещение се случва на това ниво. Христово съзнание всъщност вчера завърши процеса с голяма част от хората. С вливането на елексира, който беше. Какво се случва тук? Тук човек се учи да служи на Бога. Той вече е мъдрец, адеп, посветен. Има вече много дарби, много неща, които почват да се проявяват. На това ниво завърши вчера фазата, която е с ангели и архангели от Божествено съзнание, които са въплатени на земята. И процесът продължава с Божествено съзнание, което учителя нарича възкресение. Това е, казва, когато човек стане едно с Бога, стане съвършен, при което всичките тела вибрират в унисон и казва, това е влизането в нирвана. И казва, понеже сега физическото тяло отива на една страна, астралното на друга, умственото на трета, на това се дължи дисхармонията в човешкия живот. Това е Божественото съзнание, всъщност, което ще продължи този процес още около 48 дни, за да се случат всички тия промени с телата. И нататък всемирното съзнание е нещо, което не е описано никъде, нито аз мога да предположа, нали, какво е това. Но на това ниво наистина, евентуално ако има Елохим на Земята, който в момента работи, този процес ще протече само при него, нали, при такова същество. От Елохимния свят. Такива, между другото, има. Аз на обученията съм давала иерархиите, но всяка една иерархия си има 12 нива. Да кажем Елохим, но там има 12 нива. И съм работила с доста хора, които са от елохимния свят, нали, да кажем 2, 5, 10 ниво. Има. Не са много, но има. И така, сложно ли ви се стори? Аз винаги се опитвам много простичко да предавам нещата. Тия стъпки. Аз се представих днес да има повече време да си говорим, защото за мен това е най-ценното в тия срещи, когато правя, нали, лечебна сесия, цяло лято правя в центъра в залата, в Виноградец и така, наистина много вълшебно се получаваше, хората задаваха въпроси, обсъждаха си помежду си неща, нали, не винаги с моето участие и просто изключително ценно общуване. Тъй, че думата е ваша, ако имате
нещо да споделите или да попитате? Аз искам да питам, когато намалява зрението, по-скоро сега виждам във вода. И като че се появява много бързо, прогресивно, не намалява. И да, с очилата има корекция, но в такъв смисъл има, че увеличава, а не заостря виждането. Не знам дали правилно. Мероприятел. Дължи, на какво се дължи, може да се поправи. Смисъл. Ами, винаги когато зрението на човека страда, това е карма, която той има с принципа на истината. Предишни прераждания може да е свързано с някаква лъжа, измама или от този род неща. И вече са различни проявления. Късогледство, дългогледство и така нататък. При теб не е работено до сега. Ще усетиш промяна. Когато се работи с очите, е по-бавен процеса. Някъде около 2 месеца може да е. Имам предвид от днес. От днес лечението ще е поне 2 месеца. Ще се подобрят. Но трябва и усилие. Наистина човек, това не е пасивен процес. Затова говорих за духовния път. Защото всъщност това, което се случва, то не е просто някой ме лекува от моите болешки, а едно развитие на душата и на духа, нали, който е тук. Пречистването му от кармичните неща, обновлението на организма му, отключването на дарбите му, за да може той да си свърши работата. Много хора си казват, аз дали ще имам шанс нещо да помогна. Няма вариант да имаш дарби, да имаш заложби, да са те изпратили тук и Бог да те остави настрани от целия процес и ти нищо да не правиш. Просто в един момент те призовава вече и си започва работата. Аз на много хора казвам, че си бях добре преди, когато никой за нищо не ме търсеше. Да се работи с хора наистина е най-трудното нещо, но и най-голямата благодат. Наистина. Как така разбираме за тези дарби? В смисъл всички ходим на работа, да си изпълняваме, да се подсигурим материално, така да се каже, да преживяваме и да сме добре. Но това не е нещо, което ни е дарбата. Просто има свободно място или ни е добре като длъжност или като заплата и го изпълняваме. Не се чувстваме добре, но го изпълняваме. Ами, точно за това говорих преди малко, че това е нашия живот. Ние не трябва да избягаме от този живот, който ни е даден. Много хора казват, това не искам друго. Ма, щом те е пратила там светлата сила, там ще си. Докато не те изведат, нали? Човек може да се стреми към това, но Бог решава в крайна сметка кога да смени ситуацията около него. Когато той се е научил вече уроците там, когато си е свършил работата там, тогава го извеждат и минава на друго място, с други хора, евентуално и така. Дарбите, нали, трябва да правим разлика. Дарба, талант, способност, магично качество. Талантите са свързани с различни артистични неща. Способностите са свързани с да кажем, практически неща. Аз мога да готвя, мога да поправям коли, такива неща. Нали, по-земни неща са способностите. Дарбите, това вече са божествените дарби. Тук са ясновидство, лечителство. Ти да кажем си материализатор. Ти трябва да работи с визуализации и утвърждения. За утвържденията трябва да знаете, че не е достатъчно да си напишем нещо на стената, да си го поглеждаме веднъж деня и то да работи, както във филма Тайната, нали, е описано. Първо трябва да имаш дарбата, второ трябва да имаш, как да кажа, за да ти отключи Бог дарбата, ти вече трябва да имаш съзнанието, за да ти се позволи да я ползваш. Ако ти си един все още несмирен човек, дарбата няма как да се отключи, защото ще направи сума ти порази. Но когато тя вече е отключена, най-добрият вариант почти за всички, за които съм проверявала, е устно да се казва нещото. Аз съм здрав, аз съм в хармония, всичко около мен е в хармония, хората са спокойни, в мир. Неща, които, нали, позитивни неща. Кажеш ли нещо негативно, което не е в плана на светлата сила, дарбата ти се взима на секундата. И даже следват влошавания.
Тоест, веднага те обхваща тъмната сила, тя е тук за това, да прави корекции за хора, които излизат от пътя. И така, тъй, че ти си материализатор. Нещата, които така си ги... Искаш да се променят живота ти към по-добро, си ги казвай. Поне веднъж на ден, все едно е така. Другото, което тая дарба позволява да визуализираме. Можеш да си ги представиш. Всъщност визуализацията, първата степен е това да си представяме така с усилие на волята, нали, използвайки фантазията си различни неща. В следващия момент при истинските материализатори вече ти идват картини. Те не са плод на твоето въображение. Светлата сила ти ги изпраща тия картини, те преминавайки през твоето съзнание, вече някъде по света се материализира това нещо. Споменахте за промени в следващите 48 дни с нашето съзнание. Ами аз обясних накратко. Можете много по-удобно да повторите тези, които са разбрали. Сега, пак казах, че хората са, как да кажа, на групи. Нали? Това не касае всички. Хората, които са от нова раса, от ангелски иерархии и същества, които са от божествените иерархии, ангели и архангели, при тях процесът е завършил. Съзнанието им, нали, на тая фаза ще бъде до тук извисяването и разширяването. То затова е цялото израстване. За другите, какъв е процеса? Аз самата предварително няма как. Аз също всеки ден, нали, се изненадвам от невероятния начин, по който небето работи с хората в момента. Казахме за развитие на божествено съзнание, което учителя нарича възкресение. Влизане в синхрон на телата. Най-общо казано. Обикновено да ви кажа как вървят нещата, за да сте подготвени. През деня се пречиства кармата на хората. Като досега, при хора, към които е имало забележки, на ден по 4-5 пъти съм се молила за тези хора, светлата сила, за да работи с тях, да се даде позволение, за да може да им се прости това нещо и процеса при тях да продължи. И заради това при много хора, въпреки че те се гневат и правят ред други неща, процесът си продължаваше. Задържат ги за известно време, може би нещо да се влоши при тях и в крайна сметка процесът продължава. От вчера ли, от този ден, мисля, че от този ден, забелязах, че при хора, които... Първо забелязах, че през този ден не трябваше да работя с хора с забележки. Аз си знам, дойде ли вечерта, значи е дошъл момента вече да работим за това нещо. Обаче не. Какво значи да работя? Всъщност, кармата на всички тези хора преминава през полето ти. Когато ти си лечител и работиш, кармата на колкото по-голямо е полето ти, квантовото поле, по-не го усещаш това нещо. В началото и на мен ми беше тежко. Нали? Но след това свикваш. Може да са стотици хора, просто полето като е голямо не го усещаш. И този процес спря. И в същото време започнаха да ми пишат хора с забележки и установих, че ще трябва те да се молят. И то истински да минат през разкаяние. Не просто да се молят, нали, както до сега. И да, нали, помоли се за прошка и хоп, веднага нещата пак се отключват. И вече 2 или 3 такива човека, които минаха през разкаяние. Още един човек, който от днеска, който имаше забележка от снощи и днеска доста сериозен шамар е получил. Нали. С тия шамарчета ние всъщност си плащаме забележките. Въпросът е човек да се усети защо идва това шамарче, защо ми се развали колата, къде съм сбъркал, както Георги каза за пръста, нали? Къде е нещото, което трябва да коригирам, да го поправя. Ако не го поправи, нали, шамарчетата си продължават общо взето. Всичко това е за корекция. Искам да кажа, че процесът навлиза в една още по-трудна фаза. Колкото повече нещата се развиват, стават по-сложни, нали, така както е в компютърните игри. Но просто да сте подготвени. През деня се пречиства кармата на хората. Целият ден. През нощта работят медицинските екипи. Тоест, какво се случва? Едно
през деня се разчиства и когато тези енергии вече ги няма в нашите тела, светлата сила започва вече да лекува. И това се случва нощно време. Обикновено хората, при които върви божествено лечение, спят доста. И то доста дълбоко. И имат и сънища и така нататък, но когато човек спи дълбоко, тези същества, които са от цялата Вселена, които аз наричам медицински екипи, някои хора са ги виждали, казвани светлинки, които влизат и излизат от тялото на човека. Всъщност те лекуват вече същинските физически неща, които са. И така ден след ден върви процеса. Пречистване, лечение. Пречистване, лечение. И когато се пречисти достатъчно дадена структура, да кажем пета чакра вече е изчистена, тогава пък започва изпълването и с енергия. Или някои от телата, когато то вече е пречистено, светлата сила започва да го изпълва с дух, така наречения небесен еликсир, който се влива в него, и започва да хармонизира телата между тях. За това нещо става въпрос, нали? Когато ви се даде дарбата, тя винаги ли е свързана с божествения план? Дарбата е част от божествения план? Абсолютно. Дарбата е проявление на, как да кажа, на еволюцията на това същество, което се е взело ред уроци, ред неща е направило, подобрило и съответно има дарба. Иначе те са в потенциал при всички, нали? Така казва по образ и подобие Божие. Всички ги имаме мозъчните центрове. Въпросът е те да бъдат отключени. А това отключване става, когато човек мине през уроците, научи неща за съответния принцип, тогава му се отключва и дарбата, свързана с този принцип. Божествен. Понеже тук сме на различни, има хора, които са били на обученията, има и хора, които са за първи път и така не знам нивото как, доколко е разбираемо. А божественият ключ кой е? На дарбата. Ключът към дарбата. Смирението, чистотата, усърдието. Безупречност. Да, безупречност. Това е, да. Аз искам да ви питам нещо. Когато един човек е материалист и съответно страда от различни заболявания, потърси помощта ни и използваме божествено лечение или друга подобна техника. Той се чувства добре след това. Да. След известно време, месец-два... Има обостряне. Не, пак се появява някакъв физически дискомфорт. Нещо друго като болест се проявява. Ти говори за хора, с които ти си работила и... Говоря за моя баща. Да. И аз много... Ти от Кипър ли беше или се Не, бъркам? аз съм се отговорила. О, извинявай, да. Виждали се. Да. Да. И аз от години му говоря на тези теми и говоря му и за това. Да. Той си знае, че е материалист, дори се гордее с това. Някакси... Аз не мога да му върши по съзнанието. И той каза, няма за кога. Излизайки възрастта си. И в един момент минава през дома мисълта дали да продължавам да му прилагам божествено лечение, когато всъщност аз не виждам напред. Ти не проверяваш ли дали трябва да продължиш? Не, всъщност. Защото не трябва да продължиш. В случая или няма никакъв ефект, Да. или част от кармата му се прехвърля към теб. Когато ти работиш и правиш нещо, което нямаш позволение, част от негатива на човека се прехвърля. Тук ме подсеща за обостренията да кажа, защото някои от вас най-вероятно са го наблюдавали. Понеже това е един процес, вече повече от година върви. Нали? Нещо, което го е имало, изчезва, след това пак се появява и то даже в още по-остра форма. Това е защото на това местенце, да кажем кожен проблем, изчезва, лекувала съм, да кажем псориазис на детенце и след време, мина 2-3 месеца и майката ми пише пак, нали, пак се появи псориазиса и то дори е в още по-нетърпима форма. Това дори да не се работи активно, просто една фаза, която, затова казват лечебни кризи. Нали? Всъщност точно там на това местенце в момента се освобождава и се пречиства и светлата сила работи много активно, за да пречиства. И затова се получава едно обострене. И обикновено, понеже по-леките неща излизат по-в началото, по-тежките след това, като казвам по-тежки,
Аз в обучението съм описала около 40% от нещата, които влияят на човека и са инструменти на кармата. Впоследствие открих, че има много други духове иерархии, които са към тези негативи, които влияят на хората. И колкото по-тежки са, толкова по-осезаемо е това обостряне. Но когато се пречистят, той изчезва. Както се появи, казва, мина известно време. Аз затова много хора ги успокоявам. Нали? Ма Силвина, какво ли стана, спря ли лечението? Не, казвам, и това ще мине. И наистина, мине ден-два, изчезне. Но при хората, които не изчезва, наистина това са хора вече с забележка. Както е при баща ти случая. Хора, които те просто не искат. Значи не можеш ти да не искаш и Бог да ти дава. Обикновено при такива хора, когато вече зависи какъв е плана за тази душа. Ако Бог въпреки всичко иска да го пречупи, ще го пречупи. Просто ще му стовари такива, как да кажа, некомфортности, че тая душа ще стигне до смирението. Нали? Ще каже, Господи, аман, помогни ми. Но ако са решили, че това съзнание няма как да се промени на тази фаза, просто те оставят. Защото се получава така. Той хем търси моята помощ в това направление, хем не вярва. И един вид открих, че това, в което аз вярвам, това, което говоря, но има нужда от помощта ми и се чувства добре. Той от костеливите орехи смятам, че по-скоро при него ще има, нали, без да искам да... Нали, ще си мине през трудности и изпитания човека. Каквото такова, но всичко е за добро, това съм, нали, абсолютно убедена. Просто Бог прави винаги най-доброто. А как проверяваме дали да или не? Казахте, вие не проверявате. Как проверявате? В обучението уча хората с махалци да работят. Когато нямаш още ясната връзка с духовния си водач, всъщност духовният водач завизи махалцето. Много хора радиестези си казват подсъзнанието, идва информацията от подсъзнанието. Не е от подсъзнанието. Ако беше от подсъзнанието, в подсъзнанието ми не е записана информация за човек, който е на другия край на света. Аз не знам за него. Но когато аз имам връзка с духовния му водач, аз имам връзка с духовния водач, мога да кажа на повечето същества, връзката става. Не е нужно нито да го виждам, нали, чувам го да кажа по телефона. Но когато имаш вече връзката, те си идват и отговорите. За хора, които не са сигурни, то затова и той е толкова лесен метод. Това е невероятно лесен метод, нали така? Просто едно невероятно упростяване на нещата, за да могат хора, които по този толкова прост метод, нали, да си проверяват връзката, доколко е чиста и да работят и самите те да помагат. Нали. Във връзка с това исках да питам, ще има ли обучение тази година? Миналата година имаше в Стара Загора. Добре. Добре. Ами живи и здрави някъде през август, мисля, че ще има обучение. Да. Ама ще обявите на сайта, нали? На сайта. Да. За сега сме планирали през май месец Пловдив, на 1 март София, април забравих кой. Във Варна обикновено сме през септември. Да, ние любима дестинация. През септември. Обучението за всеки. Преди една година и няколко месеца, цяла година бях почти на легло. И от този месец бях тук. И има от тогава голямо подобрение в мен и сега съм пак тук. Благодаря. Ще да отидах на магазина. С приблизително На магазина, да върваш. което ми става много време да се разходя на по-дълго разстояние. Благодаря. Ти инсулт ли беше? Да, първо имах по-светлана и след това получителство, което ръвеното и връщането. Аз бях без храна 6-7 месеца. И вода не може да се... Беше тежко, да. Ти визуално си много променена, нали? То се вижда от предния път, ама така, това помощта. Не познава. Не те познава. Да, тук има доста хора, които ме могат да разкажат за интересни неща. Много ме разказва.
Да. Много. Благодаря ти. Много хубаво. И прекрасно неща. Слава на Бог. Зданка, нали? Да. Благодаря ти. Как да не задържаме емоциите вътре в себе си? Просто много обичате ние да чуваме. Как да не задържаме емоциите вътре в себе си? Единственият начин чрез сълзи ли е? Има ли други начини, през които можем да изразяваме емоцията, без да остава скрита вътре в себе си, по този начин да си отредим? А ти си потискаш емоциите, така ли? Не ги изразяваш? Да. В принцип съм малко така. Аз смятам, че човек да ги изрази е по-добрия вариант, отколкото да ги потиска. Още по-добрия да ги контролира, да стане господар на това нещо. А сълзите метод на изразяване. На пречистване. Ако усещаш, Но стига това да не е, как да ти кажа, когато е вина, самосъжаление, това вече не е окей. В смисъл, това пак е вид погрешка на човека, свързана с справедливостта. Той не е справедлив към себе си. Както в случай ти не си справедлива към себе си. Потискайки част от съществото си. Аз съм за това хората да изразяват. Защото когато потиснеш, то става още по-разрушително. Но следващата фаза е вече да го овладееш. Хората, които им страда гърлото, или потискат думи, нали? Или пък са такива агресивни с думи и слова и... Изразявай го. Като стремежа е да няма емоция в това, което казваш, нали? Да е... Просто да е чисто от емоция. Ако го направиш по-скоро, ще бъде по-чисто от емоция, отколкото ако го задържиш по-дълго. Значи става едно нагнетяване и като се появи това нещо, нали, става в по-силна степен, отколкото ако го изразиш веднага. Но търсиш разговор, знаеш ли, казваш на човека, знаеш ли, това, което ти правиш, ме наранява. Искам да го обсъдим. И така, приятелски. Защото, особено жените, както нали, реагират, най-често е защото не им се обръща внимание, не се оценява това, което те правят и така нататък. Но мъжът това не може да го разбере. И тогава жената става гневна и обвинителна. Или пък се затваря в себе си и страда. Докато в разговор, нали, намери подходящия момент, за който човека е предразположен, или ти го предразположи, за да можеш да проведеш този разговор с него. Не. Може ли аз нещо да кажа? Кажи, Денци. По-кръвогласен глас, защото съм певец. Получих големен, как беше, като един фенербъзър на щитовидната жлеза. И ставам вече като яйце. Коше яйце. На морето не можем да пеем, губим глас, фалшиво, колежката каза, какво става, излага се. Аз се притеснявам, а това бях ходил с колеги при Силвина в Виноградец. Опиваме изследвания, ехографии и така нататък, на хирург ме пращат и ми казват, единственото лечение е хирургична операция. Аз задавам въпроса, нали, за качество ми какво е. Аз знам какви са интересуващите последствия след това се получават. И той казва, като го разрежем, ще видим. И просто се обаждам на Силвина, много приемливо човешки, споделям с нея. Тя замълча за секунди и каза, спокойно, ще го махнем, ще го изчистим, вярвай. И това беше. Отивам на работа, продължавам нещата. Първи, втори, трети ден. Третия ден на сутринта вече чувствам мекване на огледалото. Не може ли да се храна да преглъщам? То вече ми напира, то става от мак.
и почва да омекване, почва едно, как да го кажа, намаляне, постепенно. 6-7 месеца трябва този процес, аз се обаждам по телефон, 6-7 месеца стана като грабчово яйце, без всеки диети, сол, такива неща. А нещо от навиците промените ли си? Казаха ми абсолютно оперативно, по никакъв начин. Питам някакво билково лечение, с някакво лекарство без ръка. Как казва, само на може. Извинявайте, какво променихте в себе си? Нищо. Промениха, станах много по-добър, по-отстръпчив. Аз в моя град, малко македонец, малко бях гледал. Но благодарен съм на тия години, Бог ми е дал власт, такова съм. Може би това смирение, друг човек стана. Да помага, да се с колегите отношението, не знам. Ама ти ни разказа първата ни среща, когато дойде с седалищния нефтока, разместения прешлен. Беше. Преди това, значи, не знам, някакви наказания са. 2 месеца и половина бях на легло. Получих болка в кръста, в таза, по левия крак надолу. 2 месеца и половина на легло, не описувам болка, хора. Не го пожалвам никой. Не мога да се мръдна на палеца на крака. Палеца на крака и с болка. Сина е фондом, той поддържа връзка с тях, идва тук, те имат таква лечебна сесия. Сякаш Бог ни го изпрати детето. Аз не се съгласявам, аз не вярвам. С майка му спалим цигари, пушим и като това летял по някаква секта. Говорим си, той просто вярва, ама нещо страшно. Убеждаваме се сърди. Мъжага го. Не. И приключват се лечебната сесия в аквата. И до той говори с Георги по телефона. Те са топъл да там някаква чипка един ден да възстановяване с Георги. Георги ме приема и казва, идвайте за бащата при нас. Отивам долу, още като ме видя. Ти се за кака стойка. Леля стойка. Константиново Варненско. Леля стойка. От цялата страна така е. Едно село красота там, гора и църквичка, така е там пидаме хора, също църквата, отиваме една къща. От цялата страна хора е така е. Отивам, дойде моя ред, айде да. Как аз отида детето, спира, удри ми шамар, аз искам да се хвърля в тревата от Бога, просто не мога да пътувам вече. Нещо страшно, той се отвърши. Лягай, как ще ли? Едва легне долу, почва да ме пипа по гръдначе, стъпче, кръста, едно натискане, дясно вляво, лека болка само, айде скача. Как ще скачам на едната горетка? Уловиме малко. Сега жената има ли почилка? Виждаш каква случилката? 2 седмици, кръкът и право, без да го изправиш, пак си при мен. При това бях 2 месеца и половина на нервохирург, полистирол, инжекции, лекарства, червата ми се спекла. Спекла така бе стана. Вече пътни. Втори път отивам на нервохирург, той ми казва, настигаме още по-силни инжекции и лекарства. Вече почваме всеки ден, векна на седмица 2 инжекции. Не минава. Правим снимка, имаш задълечени прещини, прещипан нерв. Доктори, не мога да те по-болка, какво да правим? Пика хирургично на нож, операция. Кака стойка, штрак. Айде, ставай. По-карал, 20-30 метра колело, спортувам. Леля стойка, да. Тя не случайно това е името. Нали? Леля стойка. Константиново. Това е едно село до Варна. Защото тук има Константиново. Тук има Константиново. Да. Тя е от чакръкците, но тя пипа много леко. Нали? Всъщност не тя лекува. Пак това е друга сила, която помага. Не е вярно. Тя почти не докосва. Знаеш колко леко? Не е възможно с толкова лек натиск да намести. Тук в задъка, в поликлиниката, нещо
на операция, Венци, 2 пъти отърваваш ножа, значи ти. Венци, аз съм разказвала, мисля, в Пловдив разказвах за тебе. Нали, Венци е природеният човек, който Исус е изцелил, слепеца, нали, който Исус е изцелил. И въпреки, че в началото не е вярвал, всъщност това е човек с много силна вяра. Нали? Тая вяра е, която нали, толкова бързо да има ефект. Не се глас, Бог ми даде глас. И беше такъв глас. На тия години, 65 години човек се мара. Жив и здрав. Преди често ходихме при Леля Стойка. Когато почна да се отключва моята карма, прешлените ми играеха просто. Това пак е работохолизма, който явно в много прераждане съм го имала. И ходихме всеки месец, когато сме в този край. Намества, пак се разместват. Намества, пак се разместват след няма и месец. И когато започнах да работя с божествено лечение, аз почнах да търся причината за това да се разместват костите на хората. При Леля Стойка наистина хората масово са с разместени кости, просто защото българина е работохолик. Нали? Наистина е така. Твърде много така. Но аз не приемам за нея думата, че кръчия. Тя просто гади. Тя едва докосва, това казвам. Те връзва на сливата, толкова с бажето, на чекне за работа от изтък. Просто тя знае къде да пика. Има такива хора в България, слава на Бога, много са, но тя е специален вид наистина. Ами, някой, ако има въпрос, нещо, не знам, защото... Кажи. Може ли да се помогне с ръста? Ръста? Реална порада. А ти с майка си ли си тук? Да. Да, и ще пипна. Сега, другото, което е, на много срещи сигурно сте виждали, че след това работя с ръце. Обикновено след среща става една голяма опашка от хора. Лечението протича така, че не е нужно след това, нали, с всеки един да се работи с ръце. Тоест, наистина това ускорява до някъде нещата. Сега с нея ще пипна малко главата, защото главата е проблема. Но искам да кажа, че това, че сте били тук, е достатъчно. От тук насетне имайте вярата, старайте се да прилагате доброто. И ти трябва да се стараеш много. Да си смирена, да си добра. И ти ще се моли за нея. Прости, Господи, че тя се ядосва, че се гневи и така нататък. Тя се ядосва, нали? Да. Наистина е много добра, много Няма да е бързо. Ще мине време повече, но ще се оправиш, да знаеш. Така, това поне са много лични вече неща. Влизаме в много лични неща. Ами поддържите връзка. Нали, с мен. До вашия център, ако е необходимо. И пишете ми, да проверявам. Мога периодично да проверявам как върви лечението на човека. Пишете ми. Мога да пиша в... Обикновено или във Фейсбук, на съобщение или на имейл. Виж, сетите, нали, за какво? Ами ще се сетя.